Вижда се, как? Да. Как няма се вижда? Още един закъсан. Такава зима няма никъде, уей! О, тъс закъсана, мая. Мога да ви подпра да я бутна да издържат разпът. Ей, тук ли закъсава? Виж къде точно на бензинстанцията? Аз как ще бях с бензинстанция? Че не виждам да еба майка. От лявата му страна. Абе, ясно, ама да не напресреща някой от ляво. Бисмилляй. Ей, трябваше да взема веригите отдолу да ходим на седмия да продаваме мамичката ми да еба. Този направо го осветявам без да иска. Мале, ооо. Колко? Ето пето. Това на 130 мегабайта и бахти клипа. Снега чушил как хрупа? Да. Направо ще сбре хлада. Бах ти, зимата, края на света идва, ей! Ние само тук не може да излезем. Откъде? От тук отпреде. Кой ти каза? Те хората са на срещното, виж ги. Как се скачат? Като зайци. Птички, птички. Ай, ще зареждам.